Всеки ден пие сутрин и обед. Аз и вечер. И вечер. Сутрин. Защо? Пий ми се. Хубаво ми става, като си пийна. Здрасти, брат! Пичаги, днес реших да ви разкажа какво се случи с мен след една много сериозна пауза в пиенето на алкохол. Исках да си направя един експеримент с тялото и да видя как ще ми се отрази той. Краят някъде на 2021 се усетих, че започнах често да си наливам вечерно време, което бих казал, че сериозно ме подразни, че разчитам на външни стимули за разпускане там или за забава. Просто си бях създал в ежедневието един не много ценен навик, който просто не ми трябва и не ми е нужен. Оправданието ми винаги беше, че щом съм се трудил целия ден, вечерта просто подобаващо трябва да се наградя и да си сипя. Странно обаче защо не се награждавах с маруля, не знам. Тази година на връх Свети Валентин изпих една от любимите си бири и ви казвам честно, ефектът, който усетих върху тялото си след месец и половина въздържание, бих казал, че си е напълно прехвален. Сега мога преспокойно да заявя, че е мега яко да си трезвен. Знам, че на някой от вас сигурно ви звучи абсурдно, но в този клип ще се опитам да ви обясня защо това може да е едно от най-смелите и добри решения в живота ви. Към днешна дата, в април месец, аз пак си пия умерено, прекаленият светец обаче и Богу не е драг и мисля да не повтарям този тип диета до година 1 януари. Много полезна диета, но и предизвикателна, бих казал. Мразя всички патерици за духа и съм достигнал неведнъж до истината, че колкото по-малко стимуланти използваме, толкова сме по-осъзнати, заземени и наясно с нещата, които се случват около нас. Ако има нещо, което наистина да води до тотално човешка деградация, освен разбира се някои български путинофилски YouTube канали, е тази напитка, наречена алкохол. Осъзнах колко е важна мярката и как отсъствието на алкохол по никакъв начин не прави нещата по-скучни. Няма какво да се лъжем, нали? В началото си беше малко странно и непривично, но само след 2 седмици вече се чувстваш така все едно винаги си живял така. И светвам и още една лампичка. Дори да консумираме с мярка, това супер незабележимо може да понижи нашите резултати в професионалния или личния живот. И знаете отлично какви глупости хората правят, когато предобрят със спирта, от публични излагации през автомобилни происшествия. Всъщност алкохолът е единственият легален и социално утвърден наркотик. Той е такава норма, че ако не пиеш, хората около теб започват да се чухкат и чудят как това е възможно. Моето желание беше хем да си изчистя съзнанието, хем да увелича своята продуктивност, но сега ще ви разкажа накратко и за още няколко позитива. И това обаче, приятели, цъкнете един subscribe на канала Чефо и една камбанка, за да може моите клипове да достигат първи до вас. Съвсем близо сме до заветната цел от 150 000 абонати, която няма да промени нищо в живота ми, когато се постигне, но въпреки това може да се пише в CV-то ми. Абонамент, благодаря! На първо място слагам промяната в тялото ми. Определено без да имам най-стриктната диета на земята и често пъти да читвам, докато не пих, се чувствах доста по така оформен и набъбнал. Всъщност алкохолът се води и допълнителни калории, ама както се досещате, това не са калориите от изварата или яйцата. Той забавя метаболизма и хората дебелеят от него. Аз нямам проблеми с дебелеенето, но очевидно до сега той ми е забавял мускулния растеж. При по-бавен метаболизъм организмът първо разгражда алкохола, а не захарите и мазнините. Няма клип на тази тема, който да казва обратното. Всичките сочат само към едно. Към по-добра физическа форма. Това е вечният сблъсък в живота на всеки човек. Да си пиян или да си секси. На второ място няма как и да подмина факта, че се спи по-добре. Доказано по-добре. Много хора си мислят, че като пият една бира вечерта и се замаят и си легнат веднага, това ще ги накара да спят спокойно. Това е един от най-разпространените митове, на който и аз попаднах в капана. Няма такъв филм, няма такъв вариант. Това е измамно. Когато пиеш преди лягане, това ти повлиява негативно фазите на съня и той прилича повече на сън, като в транс. Тоест, ти си опиянен и замаян дори в съня си,
а това не е здраво наспиване. И още една цака добавих, между другото, защото исках да увелича качеството на съня и съответно своята продуктивност на следващия ден. 30 минути преди лягане започнах да изпивам по едно хапче мелатонин. Това, както знаете или сте чували, е хормон, който отделяме в тялото си по време на сън и е абсолютно безвредно да го приемем и малко преди лягане. Също и не води до привикване, давам ви посока само ако искате да опитате как да се приспивате по безвреден начин, ако досега сте го правили с бира. Пичаги, този клип достига до вас благодарение и на спонсора му, да благодаря на Surfshark VPN, че не ме оставя гладен. Изкараха маняците една пачка, казаха чефо, нати тия пари, кажи три хубави думи, хеми да не фалираш. Така, и друг път съм ви казвал за тях, но ще го направя отново. Това е вашата най-сигурна защита от лоши хора и хакери в нета. Surfshark ви сменя IP адреса и ви прави непроследим и може да си сърфирате без никакви притеснения. Така и сега конкретно ето ви и основните 4 предимства, които няма как да не ви замислят сериозно дали пък да не си вземете едно Surfsharkч. Едно, отваряш всякакви видеа, няма нищо забранено за теб и ти решаваш какво да гледаш. Без забрани. Две, любимата ми функция Surfshark Alert, която ти сигнализира когато твоя персонална информация може и да е изтекла. Изключително полезна функция е това за малко по-разсеяните. А персонална информация може да изтече, когато се логвате в подозрителни сайтове и така. Три, Surfshark може да ти спести доста пари, когато го пускаш преди да си купуваш самолетни билети. Нарича му се ценова дискриминация и ти по никакъв начин не би я усетил, ако си с Surfshark. И номер 4. Значително повече филми и сериали в Netflix и всички други такъв тип платени платформи, защото VPN-а отваря галерията напълно. С един профил може да се използват неограничен брой устройства, излиза едва €87 на месец при 2-годишен договор, а с промокод ЧЕФО получаваш и 3 безплатни месеца. Линк в описанието на клипа, стреляй смело, а сега обратно към това, защо е хубаво да не пиете алкохол. На трето място, разбира се, моята осъзнатост. Един от най-градивните ми периоди в живота беше този месец и половина, по простата причина, че осъзнавах всичко, което ми се случва. Това пък на своя ред ме накара да срещна нови и по-осъзнати хора. Цялостно започнах да променям себе си и своята среда и смятайте, че това се случва единствено и само от промяната на един навик. Смятайте какво би било, ако промените 2 или 3 или пък целия си живот. На мнение съм, че нищо в този живот не може да се постигне без осъзнатост. А алкохолът е тази бариера, която супер незабележимо започва да се издига между теб и твоето усещане за тук и сега. Пичове, ако в момента се чувствате без посока, просто спрете да пиете. Според мен е много важно да си в пълна трезвеност, ако си загубен, просто за да можеш да се намериш. И когато изчистиш съзнанието си от външни стимулации, нещата си идват на място. И ако ви идват нови идеи, когато се напиете, дори да има шанс и да оцелите нещо добро, по-голям е шансът то да е нещо крайно глупаво. На четвърто място, съответно, най-логичното. Намалих нощните излизания и спестих пари. Това да не си на пихтия в събота или неделя сутрин е страшно готино. Добавяш си още няколко часа работа, не се чувстваш като парцал. Според мен трябва да се стремим именно към такова прекарване на времето. Мисля, че е супер да се пристрастиш към това да ставаш всеки ден процент по-добър и в този ред на мисли алкохолът е всичко друго, но не и това. И между другото, това е другата идеология, която открих в периода на моята трезвеност. 1% better. Има цели YouTube канали на тези тематики, ще ви покажа десктопа на лаптопа ми в момента. Вижте внимателно графиката. Ако 365 дни в годината сме процент по-добри, то след година ще сме с цели 32% по-добри. А ако 365 дни сме процент по-зле, това няма да промени до толкова картинката и ще сме на почти същото ниво, но разбира се малко по-надолу. Това идва да ни покаже колко е важно да си даваме съвсем малко екстра зор, за да постигнем огромни резултати дългосрочно. И всички тези разсъждения открих
точно когато се отдадох на трезвеността. Случайност или не, вие си преценявате сами. А, другото, кога бяхте за последно трезви в нощен клуб? Това мисля, че не ми се беше случвало никога в живота, а януари месец го опитах. Човече, чувствах се като най-силният в помещението. Не съм и предполагал това какво брутално предимство ти дава. Да, разговорите, които се въртят около теб, не са най-интелигентните на земята и когато не си пиян, те звучат още по-абсурдно, но повярвай ми, ще имаш много повече умения да говориш и да знаеш какво да кажеш в разговор с полупиян. Това е страхотно предимство и всъщност въобще не си изкарваш по-зле. 5. Ясно е, че бъбриците ви и черния ви дроб ще се подобрят значително и ще стоите по-хидратирани, ама и не е само това. Гарантирам ви, че ако пиете по-малко, ще изстареете по-бавно и кожата на лицето ви няма да се сбръчка на 30. Тъй като алкохолът дехидратира, неговото отсъствие ще направи така вие да стоите по-хидратирани и генерално да сте по-енергични. Ясно ми е, че някои хора трудно могат да живеят напълно без тази субстанция, но гарантирам, че почивките от време на време ще ви дойдат перфектно. Всичко това ви го разправям от първо лице и от името на човек, който прави всичко възможно да ускори своите темпове на развитие и да се отърве от всичко, което не му служи. Проучих и нещата, кои световни личности са преустановили употребата на спирт. Брадли Купър, 17 години трезвен. In your late 20s, you stop drinking. Stop drinking, yeah. That's a big change in your life. It's a huge thing. Елтън Джон, вече 30 години трезвен, след като едва не губи живота си, потънал в алкохол и наркотици. You know, I have a wonderful life now, but I had to change it. I had to change my life really drastically. Otherwise, I wouldn't be sitting here talking to you. So I had a choice. And I made the choice, and it was the right choice. Даниел Радклиф, култовият Хари Потър, който е пил само и само да преживее насочените погледи върху него и славата. You know, I drank in search of happiness, and I woke up one morning going, wow, I've drank a lot, but I'm still not happy. What's that about? There is a lot of pressure on young people not to drink necessarily, but to find happiness through going out and getting mashed. But if it doesn't work for you, and if you keep waking up going, I don't seem to be having nearly as good time as most of my friends, then think about it. It doesn't have to be something you do, is what I'd say to people. В България също има хора, които са си признали, че вече не близват. Изгледайте следващите секунди с техните разсъждения. Съхраня с всичко отгоре, да, ясно. Ама от какво се отказа, например, категорично? Алкохол. Това е, да, той е много калоричен. Но не само това, алкохол задръства черния дроб, но най-лошото от всичко е, че алкохолът не ти позволява да вземеш правилните решения в живота си. Ти грешиш непрекъснато на базата на, как да кажа, на опиянението. Да, на организма ти, който е в токсичното, нали, влияние на всичко това, да. На 19 март 2012 година аз спрях да пия алкохол. И до ден днешен не съм изпил и капка. И всичко ми тръгна напред. Всичко в живота ми от този момент тръгна напред. Аз след тези откровения на успели хора определено се замислям. Ако обаче нещо в живота ви буксува, не е лошо да поразбъркате матрицата и да видите няма ли да излезе друг резултат. Няма лошо да се консумира от време на време, но е важно това да не става навик като пиенето на вода. И ако усетите, че това присъства в менюто ви ежедневно, опитайте да направите един детокс от един месец. Ще ви се отрази перфектно и после няма да ви е толкова гузно, че 11 месеца пиете. А защо пък не и да не пропиете никога повече? Аз от тук насетне ще гледам да се водя от простата логика, че където мога да избегна пиенето, е хубаво да го направя. Просто това е инвестиция в бъдещето ти аз и буквално инвестиция в следващия ти ден. Ако този клип ви е харесал, приятели, можете да се абонирате за канала ми, както и да подкрепите видеопроизводството в платформата Patreon. Там съдържание няма да бъде качвано, защото държа всичко, което създам, да достига безплатно до вас. С месечен абонамент обаче вие ще помогнете на канала да се разраства в тази интернет джунгла. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!